Здравейте на всички! Искам да отправя едно послание към българските управляващи, защото преди малко те отново се подиграха с българския народ и сега ще ви обясня как. Сега, тук говорим за определени български управляващи, които се считат за хора, които пазят България, хора, които я тачат, хора, които не биха продали националния интерес, хора, които се борят за запазване на българското земеделие, за българския бизнес и така нататък. Сега това послание ми е именно към тях. Първото е да попитам това ли трябва да бъде поведението на един държавник. Да крещи, да плюе, да маже, да се държат като една така махленска, на едно махленско събрание или аз не знам, някаква махленска свада. Такава задача ли ви даде бате ви Бойко? Или просто сте си такива по принцип, по презумпция? Защото като цяло за мен културата ви е по-зле и от училище, където примерно мога да влезем във всяко едно училище в България, което влезем. И видите деца, които примерно са оставени без класния ръководител за малко, те обикновено почват да си говорят, да си смеят. Аз съм сигурна, че те са доста по-възпитани от това, което би трябвало да бъде в Народното събрание, а всъщност реалността е съвсем друга. Сега, оставяме го на страна това, че съм изключително погнусена от поведението на групата на Възраждане, които крещят на жени, викат и така нататък. Очевидно е, че сами си пречат с това нещо, защото нормалните хора не могат да възприемат подобни обиди и подобно поведение в Народното събрание. Но това, което искам да кажа сега, във връзка с исторически парк, защото вие за пореден път си позволявате да обиждате, тук не говорим за Ивелин Михайлов, тук говорим, че вие обиждате хората, които са си дали сърцето и душата, да има един такъв проект в България, който да развива българската култура, българския туризъм, който да прави от децата истински родолюбци и хора, които не да друсат, не да ги намираме някъде по улиците, където са легнали, не знаят къде се намират, защото друсат, а които да се интересуват от култура, които да пазят българското и да го тачат и да знаят, че в България могат да се случват големи проекти и че независимо дали днес е исторически парк или утре някакъв друг бизнес, ние можем да бъдем иноватори, ние можем да бъдем създатели. Това учи исторически парк децата, но какво правите вие? Сега, може би някои хора от вас, които гледате това видео, не знаете, но точно на фестивалната зона над исторически парк преди няколко години Възраждане идваха и си пъхаха в ръцете на хората брошурките на Възраждане, техните популистски истории ги пъхаха. И аз тогава се чудих, викам, нали, имаме исторически парк, събития, защо ги правят тия работи. И Велин вика, оставите ги, нали, ние ще се питаме хората, които бяхме там, какво става. И Велин ни каза, оставете ги, нали, хората, борят с нещо да направят. Тоест Ивелин Михайлов им е вярвал. Направи така, че и аз по едно време аз им бях повярвала, че нещо се борят за държавата. Сега ще ви обясня защо това не е така и как лесно може да го проверите. Има огромна разлика между думи и между дела. Хора, които се подиграват, сега ще ви покажа нещо, защото има един като жена, който говори, малко на съсе ме прилича, аз нямам представа как се казва този човек, не съм се интересувала, но наистина говори като жена. Сега какво да направим? Така го е родила майка му. Това, което се случва, е, че този човек говори как някой си бил направил камъни и някакви сгради. Искам да се обърнете и да му изпратите това клипче. Виждате ли ги тия камъни? Те са ръчно дялани. Всеки един камък отделно е слаган, за да се направи да изглежда по този начин. Аз съм сигурна, че моето момче, ти 2 камъка не си слагал през живота си. Ти 5 човека не могат да организираш камъни хиляди, за да направиш нещо такова и за да може делата ти да бъдат видими. Но оставяме го това на страна, нали? Нискокомпетентни хора, които икономически са толкова зле, че просто чак е смешно едно 24 годишно момиче да разбира повече от процесите в икономиката, отколкото народни представители, които се имат за някакви висши органи, разбират, но както и да е. То е ясно, че не могат да изкарат 5 лева и не знаят какво означава предприемачество, защото ако знаеха, щяха да разберат именно какво представлява исторически парк, но това е друга тема.
исторически парк през 2022 година дойде едно инвестиционно намерение в община Ветрино от такава чуждестранна фирма, с хора, които са тук български сътрудници, там Катина, Йорданова и другите, които какво искаха да направят? Да слагат ветрогенератори в община Ветрино. Сега, близко до акъл и трябва да се обяснява на малумници, че там, където се развива туризъм, не може да има промишлена зона. Не би трябвало. Представете се до Дисниленд да ви турят перки, човек. Нали, смисъл, абсолютно неадекватно. Не може да има перки до хората, до техните къщи, до това, нали, как да ви го обясня? Ние сме писали много статии по темата, излизали са експерти да говорят по темата, Доналд Тръмп също излезе и говори по темата. А какво остава за община, в която се развива туризъм, за община, в която допреди година по-скоро, дойдоха стотици хора тук да живеят и да създават семейства, да се развиват и в един момент нашите идват и искат да се слагат перки. Не ги интересува, че първо, населението на община Ветрино не иска и второ, това не е добре именно за бизнеса и от тази гледна точка не искаме и ние. Какво се случи? Защо ви го разказвам това? Тази фирма, тя не е за отговор. Това, което направи с Мутри, с Симон Милковци, там с други блогъри, които не заслужават вниманието като цяло, дори да им се споменава името, защото те са много. Те са различни проводники, те са като едно такова ОПГ, което се включва, включително Йоан Запрянов от Капитал, който рано или късно ще си плати за всички неща, които писа. Като да припомним, той написа, че имало и тук и 300 ядрени ракети и така нататък. Приказки от 1001 нощ. Но тези хора задействаха една цялостна машина, пропагандна, с която още тогава да очернят исторически парк. Това дойде именно тогава от тази фирма. Какво направи Възраждане? Партията, която се бори за народа, за българите, за българското земеделие, за българския туризъм, за българския бизнес. Нищо. И аз тогава се чудя, добре, викам, тия хора нали се борят. Как? Що не го ли виждат този проблем, с който тук воюваме и правим нещо? Нали помагат на хората? Направиха нищо. Техните думи и дела са нула. Това, което виждате тук, това са нашите думи и дела. Те могат да бъдат видени. Затова така и се случи именно създаването на партия Величие тогава. За да можем на местно ниво ние да имаме възможност да защитим това, което сме направили, да защитим хората, които не искат българската им земя, изобщо да бъде съсипана. Така доведе именно създаването на Величие. Тогава нямахме за цел да влизаме в националната политика, а именно да защитим това, което искаме. Но тия нашите не се спряха, бе. Те не само започнаха да атакуват исторически парк по всевъзможен начин, а започнаха да ни търсят и хора, които от цялата страна имат проблеми. И с ветрогенератори, и с българските мутри, които ги... То навсякъде, наистина навсякъде, всеки ден получаваме обаждане, че някъде нещо се случва. Това доведе и до именно Величие да бъде днес в Народното събрание, въпреки че не искаха. Именно борещите се за българското най-много не искаха Величие. И да, Възраждане са опозиция, но те са опозиция на опозицията. Защото тези хора, които ако си вършиха работата правилно, Величие въобще нямаше да бъде, като казвам правилно, имам предвид да е в интерес на народа. Това имам предвид под правилно. Ако си вършиха работата, Величие нямаше да бъде създадена. Тези хора, които, пак повтарям, пускаха си клипчетата тук и си правиха кампаниите с Михайлов, хвалиха се на негов гръб, защото уж подкрепят българското. Раздаваха си флаерите на събития на исторически парк. Сега го плюят и говорят глупости и приказки от 1001 нощ. И пак казвам, вие не обиждате Ивелин Михайлов. Вие обиждате българите, които са дали сърцето и душата си да има един такъв проект, да вдигне културата, да вдигне туризма, да може някой като излезе от чужбина и да се гордее, че е българин, нали, нагледа в точка и да се чуди защо България се е превърнала в бокучийско кошче. Защо не говорите така на Борисов и на Пеевски, а говорите така на хората, които делата им могат да бъдат видени. Толкова от мен.